Добър вечер, уважаема публика! Богатството и пъстротата на българското народно творчество е безценен извор, от който българинът черпи енергия, за да отстои през вековете. В мъдростта на българския фолклор се крие онази сила, която ни откроява като народ с уникална идентичност и култура. Така както са такали своите шарени черги, нашите предци са създали сакрални, говорни, песени, танцови и музикални образци, с които са захранвали своите духовни потребности. Тази вечер ще ви представим една малка брънка от тази шарения, заедно с оркестър Приятели фолк от град Добрич. Оркестърът се събира през април 2016 година по покана на танцов клуб Хорце и добруджанската народна певица Галина Дормошлийска по повод изнасянето на благотворителен концерт под наслова «Приятели на Илко». Благородна е идеята за създаването на формацията и оттам идва името «Приятели». По-късно добавят фолк за по-голяма яснота какъв жанр музика изпълняват. Музиката и песните, които ще чуете тази вечер, са включени в първия им авторски албум, който е наречен «От Добруджа до Тракия» с оркестър Приятели фолк. Искрено се надяваме с тяхната музика и изпълнение да се почувствате по-богати и духовно извисени. Желаем ви приятни минути с оркестър Приятели фолк.
Чухте чамурлийски опус, музика и аранжимент Димитър Димитров. А сега ви представям и членовете на оркестъра. Георги Радев, кавал, автор на музика, продуцент на идеи, главен подстрекател за репетициите по стечение на обстоятелствата и ръководител на оркестър Приятели. Георги е възпитаник на музикалното училище в Котел, за което е бил подготвен в Добричката школа на маестро Атанас Генчев. Георги Дяков, гайда. Завършва музикалното си образование в училище Свети Климент Охридски в Добрич, след това педагогическо и по-настоящем е преподавател в град Генерал Тошево. Стефан Георгиев, гадулка. Също котленски кадър, работи в оркестъра на професионален фолклорен ансамбъл Добруджа. Димитър Димитров, акордеон, клавир. Автор на музика, съученик на Георги Радев от музикалното училище в Котел, преподавател по гайда в училище Свети Климент Охридски в Добрич. Ивайло Костов, китара и тамбура. Възпитаник на школата на Борис Бранчийски в Генерал Тошево. Явор Радев, ударни инструменти. Още един член на голямата фамилия Охридски. Явор също работи в оркестъра на професионален фолклорен ансамбъл Добруджа. Следва една красива песен в добруджански стил по текст и музика на солистката на оркестъра Полина Дакова. Възпитаничка на музикалното училище в Котел, автор на текстовете и музиката на много хитови проекти в съвременни популярни жанрове. Полина е дългогодишна хористка и солистка в професионален фолклорен ансамбъл Добруджа. Уважаема публика, не случайно този оркестър носи точно това име. Много приятели на оркестъра ще се включат тази вечер в това вълнуващо събитие. Очакваме сега и фолклорен танцов клуб Веселчани от град Добрич с хореограф Таня Дянкова да партнират на песента Светъл ден, Гергьов ден. Текст и музика Полина Дакова, аранжимент Димитър Димитров, пее Полина Дакова, хореографията е на Таня Дянкова.
Здравейте, добър вечер и от нас, от името на оркестър Приятели Фолк. Здравейте, добри гости, почитатели, приятели и колеги на нашия оркестър. За нас е истинска чест и удоволствие да видим тази прекрасна зала пълна с всички вас, дошли да споделят нашата радост от нашия първи самостоятелен албум. За мен лично е чест, че аз вече 4 години съм част от този прекрасен оркестър. Не вярвах, че ще ме изтърпят толкова време. На първо място те са едни прекрасни хора, приятели, затова и името на нашия оркестър е Приятели. Ние сме страхотни приятели в живота и в музиката сме също приятели и много добри колеги. Те са прекрасни музиканти и за мен е истинска чест и удоволствие да съм тази вечер на тази сцена заедно с тях. Чухте една прекрасна песен, която аз много обичам и създадах преди доста време, но тя така се стоеше и чакаше своите хора, както Митко обича да казва, че музиката и въобще всичко чака в пространството своето време. Само трябва да я грабнеш в определения момент. Може би аз съм я грабнала малко преди това, но когато засвирихме и запяхме заедно с тези прекрасни мои колеги, аз реших, че дойде време тази песен да види бял свят. Тя е и специален поздрав, нека да бъде за нашия ръководител Георги Радев. Ние имаме двама георгиевци. И за нашия хайдърджия Георги Дяков. Нека се чувстват поздравени и всички носещи това прекрасно име. Още веднъж добре дошли. Пожелавам ви много настроение и приятно слушане на всички. Благодарим на Поли, а сега ще чуете и Радева ръченица по музика на Георги Радев и аранжимент на Ивайло Костов. Трябва да отбележим, че пиесата е на 4-то място в класацията на Радио Варна за най-слушана народна музика за 2019 година.
Дълъг е списъкът с приятелите на оркестъра. Следва изпълнение на представител на фолклорна танцова студия Добруджа с главен художествен ръководител Стоян Господинов, помощник ръководител Данаила Петрова и ръководител на оркестъра Николай Иванов. Те ще ни представят северняшки танц "Обреди за дъжд".
Това бяха прекрасните млади танцори от представителна фолклорна танцова студия Добруджа. А сега ще продължим с изпълненията на оркестър Приятели Фолк. Както разбрахте, албумът им се казва От Добруджа до Тракия. Сега ще се пренесем именно в Тракийската фолклорна област със следващото право тракийско хоро. Музика Георги Радев, аранжимент Ивайло Костов. Аплодисменти за оркестър Приятели Фолк.
Следващата пиеса е част от програмата, с която през 2019 година оркестър Приятели Фолк спечели голямата награда в раздела надсвирване на сватбарски оркестри в рамките на националния конкурс песните на Стайка Гьокова, който се провежда всяка година в град Карнобат. Призът Стайка Гьокова бе връчен на оркестъра за запазване и съхраняване на стиловото добруджанско музициране. През селска ръка, музика и аранжимент Димитър Димитров. И отново с приятели на сцената. Аплодисменти за танцов фолклорен клуб 7-8 от Добрич с ръководител Галина Костова.
Оставаме в Добруджа и със следващото изпълнение на оркестър Приятели Фолк следва Пандал. Музика и аранжимент Димитър Димитров. Хореография представителен танцов ансамбъл за изворен фолклор Житен клас село Житница с главен художествен ръководител маестро Ангел Сербезов и ръководител Петър Петров.
Следва песента "Залюбил Георги Марийка". Музика Полина Дакова, текст Мария Стефанова, аранжимент Георги Радев. Песента ще чуем в изпълнение на младата и талантлива добруджанска певица Мария Стефанова. Завършила музикалното училище във Варна, носителка на редица награди от национални конкурси и фестивали. По-настоящем е студентка в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров в класа по народно пеене на асистент Дарина Славчева. Уважаема публика, Мария Стефанова! Добър вечер на всички! Истинско удоволствие за мен да бъда днес тук, точно на тази сцена и точно с тези хора. Виждам доста познати лица.
което говори, че оркестър Приятели фолк наистина има много верни приятели. За оркестъра мога да говоря много, тъй като с някои от тях сме се срещали по конкурси, с други се срещнахме в оркестъра, но сега няма време за толкова откровения, но ще поканя до мен ръководителя на оркестъра. И сега искам да разкажем на хората, всъщност аз как станах част от оркестъра. Мисля, че беше през 2018 година. Имахме нужда, всеки оркестър е много важен, първият човек, в случая Мария, Поля, те са лицето на оркестъра и имам съученик, който се казва Костадин Генчев. Той е композитор, кавалджия в оркестъра за Българската национално радио. Съученици сме и го помолих, нали, ако познава някого, да е наблизо до нас, в смисъл около региона. Той вика веднага, без да се замисли, каза Мария Стефанова. И наистина въобще сме много приятно изненадани и тя наистина стана много специален човек за нас. Ако иска тя да добави какво е казал Костя на Костадин Генчев. Всъщност той, когато ми се обади, и разбира се, аз тогава бях 11 клас, не ориентирана още много. И той ми каза: Мария, нали ми имаш доверие? И аз казвам: да, разбира се. И той тогава ми каза: ще ти се обади един господин Радев. Не му отказвай и слушай го какво ще ти предложи. И аз тогава, разбира се, първото впечатление беше, че той ме изпраща в този оркестър. За мен беше чест, че въобще са ме препоръчали. Тъй като аз тогава бях 11 клас, както казах, изобщо не знаех още абсолютно нищо. Между другото, въпреки че си била 11 клас, ти дойде със сериозна визитка от конкурси. Кое място обикновено взимаш? Първо или през звук? На шегата на страна. Значи с Мария в диска имаме 4 песни. Едната изпълнихме. Има още, няма да изпълня всички, ще изпълня още една. Двете са кавър на Динка Русева и на кого беше кавър? На Иво Барев. Много приятни песнички. И тя да каже коя песен ще изпълним сега. Следващата песен е една много красива тракийска песен. Тя е от репертуара на Динка Русева с аранжимент на Георги Радев. И тя е "Седейте се на развала". Namo
лъчиш, погледни поле широко, как са чернеят угари, тъй ми са черни очите, както завият дрехите, тъй ми завият вещите. Благодаря ви, Христос. Следват още приятели на оркестър Приятели Фолк. Пиринска сюита. Аплодисменти за прекрасните артисти на представителна фолклорна танцова студия Добруджа. Mi
селото, на орото, мамо Мари, моми и Ергени. На орото, мамо Мари, моми и Ергени. Najubava moma mamo, najubava moma, najubava moma mamo, орото izvežda. Najubava moma mamo, орото izvežda.
Своят поздрав към по-големите си колеги поднесоха малките гайдари от училище Свети Климент Охридски с ръководител Димитър Димитров. Песента, която ще звучи след малко, е класирана на второ място в класацията на Радио Варна за най-слушана народна музика за 2021 година. Също така участва и в празничната музикална програма на Българската национална телевизия по повод националния празник 3 март. Ще чуем Хубава Ирина, текст и музика Полина Дакова, аранжимент Димитър Димитров. Аплодисменти за оркестър Приятели Фолк и Полина Дакова. Сковани папти сребърни и знани златни пендари. Той на ръце я носеше, на злати невяста беше. Той на ръце я носеше, всичко за нея даваше и в очи я гледаше. Нищо да пипне не дава, ръцете да не си цапа. По цял ден вкъщи седеше, в меки постели лежеше. Бяло си лице ки прече, тънка си снага гвиздеше. Ал тангирдани нижеше, на лебечия гвичеше. Очи събира, отдето мине Ирина, на всички очи събира. Младо и старо гледаха, един на други думаха. Такава глупост голяма и в Цариграда я няма.
Оркестър Приятели Фолк, град Добрич. В края на тази вълнуваща вечер спокойно можем всички ние в тази зала да се наречем приятели. Благодарим ви на всички вас, които дойдохте и направихте много щастливи всички нас тази вечер. Оркестър Приятели, като едни истински приятели, се включиха в една много благородна кауза. Тя е да помогнем на Сиси да проходи. Събират се средства за лечението на една млада жена от Добрич. Може би много от вас вече знаят за това. Това е Станислава Петрова. Събират се пари за скъпоструващо лечение в Турция. Така че ако някой от вас желая да се включи в тази благородна кауза, на входа на залата има кутия, където всеки може да пусне няколко левчета, колкото има на сърце. Освен това, следващата седмица в ресторант РК на 13 октомври ще има и благотворителен бал, така че всеки, който желая да заповяда и там, да се забавлява и да помогне. Аплодисменти. А сега да благодарим и на фирмите и хората, които спонсорираха албума и ни помогнаха да осъществим този концерт. Едноличен търговец Давид Джавид Байтула и неговото семейство от Карапелик. Мебелни магазини Лени Стил Добрич с управител Елена Гойкова. Ганчев 2003, генерал Тошево, Георги и Диляна Ганчеви. Николай и Валерия Паскови от град Тервел. Магазини за дрехи Раймек и Раймек Агро, град Добрич, семейство Чалъкови. Хлебопекарни Ради Бред, Добрич. Рекламна къща Йорданов и книжарница Марина Добрич, Данчо и Вили Йорданови. Нели и Ивайло Деневи от град Тервел. Благодарности на медийна група Добруджа за перфектния звук тази вечер. Специални благодарности за съдействието на Стоян Господинов, главен художествен ръководител на ансамбъл Добруджа. На Петър Петров, ръководител на представителен ансамбъл за изворен фолклор Житен клас, село Житница. На Таня Дянкова, хореограф и ръководител на танцов клуб Веселчани Добрич. На Галина Костова, хореограф и ръководител на танцов клуб 7-8 град Добрич. На Христо Гевезов, президент на фирма VIP Music за изработката и разпространението на албума. На Петър Петров от Добрич за звукозаписа и мастеринга на албума. На Иван Ковачев от Габрово за имиджа на диска. И на Георги Димитров от Добрич за новото лого на оркестър Приятели Фолк. А сега за мен е удоволствие да дам думата и на ръководителя на оркестъра Георги Радев. Преди да ви благодаря, пропуснахме също един наш приятел, Ивайло Кардан. Извинявай фамилията, ти е знал. Алчев вече, мисля. Здравей! Той също ни помогна за диска. Последен валет, но не по значение. Искам от името на нашите колеги, Георги Дяков, Стефан Георгиев, Ивайло Костов, Димитър Димитров, Яво Радев и нашите две дами, народните певици Полина Такова и Мария Стефанова, която ще видим след малко. Още път само огромно благодаря. Нищо друго не мога да ви кажа. Направихте ми празника. Много са щастливи. Пълна зала, какво повече да искам на това.
Много ви благодарим. И сега за края с двете певици ще ви изпълним една песен и ви пожелавам лека вечер и още един път благодарим.